Чакай да те фане, как фърляш? Колко скача? Как фърляш това патиче? Това скача по 3 метра. Иче, ама не толкова далеч. Ето тук нека да я метне, да мога да я фане с кадъра и после да върне обратно. На клип ли си? Да. Айде, готов си. Готови ли си? Фърле. Мире, долу. Ами път се ще падна. Лягай. Айде, сега върни обратно. Тихо са. Кръчовата не скълзи. Тя как излиза? Няма повече. Колалата. Притика направо. Чакай, чакай. Паднеш. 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 Аз съм пръв. Кой е? Тука, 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 тука. Тука, тука, тука. Виж. Браво, дай добро момче. Браво, браво. Дръж. Дръж, дръж. Дръж, дръж, дръж. Дръж порта. Браво, тя. Сит, сит. Не. Дръж, дръж. Дай добро момче. Дръж. Не. Браво, браво.